Здравейте! През нощта в западните и централните части на Дунавската равнина ще вали сняг, а в останалите райони дъжд. Утре валежите ще отслабват и облачността ще започне да се разкъсва. Ще духа слаб в източна България умерен вятър от север-северо-исток. С него ще продължи да нахлува студен въздух и в сутрешните часове на отделни места в страната ще има условия за заледявания. Температурите ще се понижат, минималните ще са от минус 4 до 6 градуса, а максималните между 1 и 8. В планините ще е облачно, мъгливо с валежи от сняг. След обяд валежите ще спрат и облачността ще се разкъса. Максималната температура ще е около 4 градуса. По Черноморието ще е облачно и дъждовно. Ще духа умерен вятър. Максималните температури на въздуха ще са около 8-10 градуса. През следващите дни температурите значително ще се понижат. В сряда валежите и в източните райони ще спрат и облачността ще се разкъса. Ще духа умерен до силен северо-западен вятър. В четвъртък отново ще се заоблачи и след обяд ще завали сняг. Вятърът ще отслабне. Такава е прогнозата. Пожелавам ви спокойна вечер!